Сезонът на Слънчев бряг това лято беше открит съвместно Държавното акционерно дружество и Съюзът на собствениците. Това е знак за изглаждане на противоречията, след като миналата година старт на лятото в курорта беше даден с две отделни тържества. Тази година лично министър Делян Добрев се ангажира да изглади противоречията между хотелиерите и Слънчев бряг АД и се разпореди да няма бариери в курорта. Днес разбрах, че срещата между едните и другите не е минала гладко. Утре ще се срещна с Съюза на собствениците, въпреки че те са тук, ние тази вечер говорихме, но утре ще направим едно по-формално заседание. Бариери няма да има в Слънчев бряг, това е категоричната ни позиция. А какви са им претенциите всъщност? Срещу какво продължава да протестират? Днес е станало въпрос за друга система, по която все пак да има определен контрол в курорта, без да има бариери, но да бъдат обособени сини зони, места за паркиране, да има някакъв ред на влизане и излизане в курорта, не точно ред и ограничаване на достъпа, а по-скоро определени часове, в които, както и миналата година имаше опит, зареждат фирмите, ресторантите и хотелите. Това за мен не е лоша идея, затова утре ще се видя отново с тях и ще видя точно какви са техните съображения. Тази година посрещате за сезона заедно с Съюза на собствениците. Изгладени ли са вече всички противоречия? Аз мисля, че има добри признаци за комуникация, добри признаци за водене на разговори от тук нататък, добри признаци за доближаване на позициите. Не бих искал да казвам, че са изгладени. Все още има доста въпросителни, но мисля, че това откриване е едно добро начало и е показателно за желанието ни да решим проблемите съвместно и те да бъдат в името на Слънчев бряг, в името на бизнеса, в името на туристите. Иначе в курорта очакват силен сезон с между 8 и 10% ръст на туристите. Ръст се очаква на руския пазар с почти 20%. В началото на седмицата е била издадена 100 000-та руска виза за България. Кога можем да очакваме на 100% да се напълни Слънчев бряг? Предполагам, че до седмица. В момента колко горе-долу има? 85%. 85% вече сме пълни. Заместник министър Иво Маринов заяви, че визовият режим за руснаците е достатъчно облегчен, а изнесените визови центрове вече са 16. Специално ако говорим за Русия, от тази година стават 16 изнесените визови центрове на територията на Руската федерация, която покрива максимална територия от тях. Така че мисля, че на този етап, което е възможно, е направено. Също важи и за Турция, за страните от Персийския залив. Вечерта продължи с изпълнение на група Т, 5-те сезона Тони Димитрова, а водещ на вечерта беше звездата от 7 часа разлика Ники Сотиров. Над 500 гости гледаха зарята, с която се откри лято 2012 Слънчев бряг.